Здравейте на всички отново, които ни гледате. Аз съм Диди, съм тук при нас е Laser Gaming и Enderboy. Коста. Разбира се! Правите. Не знам, Атила, ай кажи, а ти ме цепиш. Аз ще те сепа. Ще трябва да отида до шибания спаун, да си взема кръв. Щях играем Team Fortress. Разбира се. Някакъв цепи от терасата. Гащи, Галче. Мри бе. Аре. Ники, кога си взема килстрик, снайпер райфъл, да класик, да машина или да Сидни слипър? Да машина. Аха. Око. Внимайте, че съм сложил сентри. Добре, аз ще го убия толкова. Аха, няма да убиеш моето. Маниче! Маниче! Това ти ли си, бе? Да, съм с теб. Рочка. То умре. Enderboy, стани снайпер да го отцепим. Добре, аз не съм много добър, ама... Или ще цепите, бе? Да, тебе. О, как се разплоках. Айде си, бе? то. Добре, отивам там. Това ти ли ма цепна, бе? Опа. Ти ли ма цепна? Не, некъв друг. Опа, малко цепна. Нов айтъм! The Bug Scatter Gun! The Bug Scatter Gun! О, днеска го искаше тък. Да, днеска го исках. Аз си сменям това. Кой да си изтрия? Кой да си изтрия? Ники, дай некой айтъм, бе. Аз нямам трейдабъл. Сега ще сложи The Bug Scatter Gun. Супер! Тъмън днеска го исках. Павел, сега ще стана... Laser Games. Ето, вижте. Това прилича на хуй. Кое бе? Е това, на Bug Scatter Gun. Да, Виж, бе. наистина. Виж. Да, видях го. Laser Gaming, виж, къде си, бе? Ето ма, бе, виж. Виж. Чакай, но! Ще ме убият. Някакво ми излиза се за Atfly някакво. Къде си? Не дей, като излизаш от спауна... Ще го цепиш ли, бе? Мри, бе. Не, бе, не мен, бе. Нали ще трепем? По Ники. Чете. Окей, чакай. Ще ви разстрелям. Малко че имам Bug Scatter Gun. Аз съм снайпер с Хънсмен. Аз имам Хъцмен, Хейтсмейкър. Абе... Излизам някакво за Atfly. Сега. Що си хеви, бе? Защото Ники. Сапа не мога излезна. Видях някакъв, че спай. Аз. Как си плува? Аз съм Ето ми спай. излиза само онова за Atfly. Аз не мога да се средоточа. Къде отиде Laser Gaming? Аха! Laser Gaming. Хайде, бе, цели ма. Ти ли си спая? Да. Ето покупка не мога да се... Абе, как мога да оцеля, бе? Айде, опискам. Не! Аха, аз взимам Death Ringer. Мичкото ми е, ми тука. Нема ми Death Ring вържаш. Къде сте, бе? Аз с теб базуки и Става чмане. на компа, бе. Сега ставам скаут и те почвам. Кой е скучера? Аз. Детман целна. Целна се едно казах. Аре, бе! Остава с мен, бе. Нищо, бе. Майко. Айде, Това да Bug бе. Scatter Gun не е много яко. Ей, за малко. Аре, мри, бе. Аз мога да се хилвам. Как ме цепна, той е там. Айде, мри, бе. Ти опитваш да убиеш снайпера за да машина, нали? Аз ли? Той няма да машина. Ей, би го, това. Викам да убие снайпера с да машина. Дето да убие този снайпер, дето имам да. Направи дабъл кил. Не цепете мен. По него. Кой цепи мен, бе? Не знам. Ей, този снайпер го цепа, Един той с добре. базука. Хеви, мръсно хеви. Ари. Ари, ало, без да си взимаш кръв, да, Ари, ле!
Кой аз? Без да бягаш като момиче. Абе как бе? Това хард тук. Инсейн. А вие къде сте всъщност? Аз те убих току-що. Чайте си избера някой друг. Добре. Взех си крафтачка, защото ми трябваше пачка. Още снимам. О, така ли? О, ето. Коста тук. О, бат, яката пазука. Аз ли бе? много Моята ли бе? Да, твоята. На камън. Ей, убих Павел. Къде Аз те съм убил? Се ми излиза това зад флай. Фарган. Как на Калмангара се задържаше там да стреля и се върти? Ске. Ома гъбе! Ма те са ни притиснали тук. Пишете това без точката. Пишете това без точката. Ага. Без точката. И какво става? И натисни ето това. Без точката. Рете бе. Натисна. Написа ли го? Аз ли? Без точката. И Не, какво? РТД трябва да напишеш, не РТБ. Ми ти така беше написал. Аз бях написал. Да, бабо. На работа. Нищо. Имаш безкрайни патрони, Ники. Аз как да си го То как го направя? взех човек? РТД. С точката ли? Без. Аха, ето. Ама на вас ви свърши. А какво прави това? И ми давате всякакви ефекти. Аха. Ай, за малко убие един. Мамай отскочи. Да, той отскочи. Ние сме в God Mode рума. Аха. Еви. Баската льда не беше толкова свят. Какви сте? Аре мри, бе. Гледни, ще мрът. Ама никой не му умре тука, бе. Колкото и се опитва. Верно е. Здрасти. Ти се криеш само там. Здрасти. Стига бе! Стига сте цели там, не? Здрасти. Тук ли съм вече? Не мога да оцела. И аз! Гледай как го вътре. Бика! Ей, браво. Чакай да се хилна. Сега ще ми правя на 2 стотинки. Сусам. Да видим. Ще ми правя на кашкавалка. Кашкавалка, вика. Чакай, айде, снайпер. Ти има килиш, бе. Его. Кой е го? Поправо е. Разруших центрите. Нашето. Кьопчо. Кьопчо, вика. Абе това Ето там. изстрелва огън, Калмангера. Кьопчо, как го каза. Спай за тебе, Станислав. Това е спай. Заби ми и той ще ме убие. Това бях аз! Где си е? Той сега за тебе си. Внимавай снайпера да не е... Излезе ми нещо да... О, какво това там, бе? Внимавай! Мри, бе. Би... Как умря, бе? Ти с кое го уби, бе? Стани друг клас. Аз го убих. Защото ми излезе онова зад флая. Станиславе, тук при стъклото ела. На спална ви. Чакай, се умотах. Ето. Ти кое искаш, бе? Сода пипъра ли? Аз ли? Да. Black Box искам. Аз го имах. Кази, че в пачката го имах. Да, знам. Ти нали беше снимал клип. И нещо започва на далаги. Не на мен. Убийте това звяра. А къв то там, е? Нещо започна да лагва. Това е Хелоуин бос. И нещо ми излезе да ходлес.
Да холя и нещо. Това айтъм ли Да беше? холя. И се ми... що така лаза? Запали хевито. На мен по-ми забия, ай пасята видим. Тео хевита. Сега съм спай. Това според мен не е лезър гейминг. Той как го убиха? Еко става е. Къде си бе? Аз ли? Да. Ми на терасата съм и нещо ми заби. Кой има кил? Не, аз съм зетрингър. Не можах да те бакстъбна! А защото съм зетрингър? Да, аз бях се превърнал във втора спай. Аз не те видях. Кой има кили отгоре бе? Хевито. Остана... Ооо... А що така лагва бе? Пак заби. Сега ставам пироман. Медик. Ти с колко FPS ти върви тъфа 2? На мен ли говориш? Да. Де знам. И то като снимаш ти показва отстрани. Там FPS-то ли бе? Да. Всеки Да, път различно. Ама сака колко ти е? Сега ми е 90 и няколко. Кажи какво сега чух няколко. Това тъпо хеви много на фауна. Ти къв си бе, Ендербой? Солиджер и пак ми заби. Солджер, не Солджер. Кей би го. Аз съм Хурсар Хорсбол. А как го? Ама тъфа 2 ми крашна. Ама човек. Къде си бе? Аз ли? Същия. Според мен тук има малко спайче на